Преди добоя с Левския Стара Сгора разговаряме с Мартин Райнов. Марти, как върви подготовката на тима и какво е настроението в лагера на Берое? Настроението в отбора е добро, предвид поредните победи, които направихме. Готвяме се много усилено за матча с Левски, защото ще бъде много труден. Но ние вярваме в нашите сили и се надявам да излезем крайни победители. Кое ще бъде ключовото за спечелването на двубоя от един от двата отбора според теб? Ключовото е да спазваме според мен дисциплината тактическата, която ще изисква старши треньора. Работиме добре тези дни и естествено себераздаването. Този матч по-труден ли ще бъде от останалите според теб, предвид това, че отборът на Левски е в челната тройка и какво очакваш от самия двубой? Самият двубой сам по себе си е доста важен, тъй като ние сме на четвърто място в момента. При една евентуална победа ще вземем третото място. По-труден не бих... Всеки матч е доста труден, виждате, че отборите са доста равностойни, но ние гледаме нашия отбор, вярваме в себе си, в нашите сили и съм сигурен, че понеделник ще го покажем. Важна ще бъде подкрепата на публиката за този матч според теб и така очакваш ли повече хора да дойдат да ви подкрепят? Мисля, че да, защото играем с един от грандовете в България. Мисля, че интересът ще е по-голям. Публиката винаги е важна за нас и се надявам да ги зарадваме. Благодаря ти, успех!